Защо обаче? Защото всъщност страната ни не беше участвала на европейско отборно първенство от цели, забележете, 10 години. Причината е, че България не е пълноправен член на Световната европейската федерация. За този успех, исторически, ще си говорим сега с треньора на Нургил Салимова, Живко Жеков, който е на пряката ни линия. Здравейте, господин Жеков. Здравейте. Поздравления. Изключителна гордост. И е много хубаво отново да си говорим за шахмата в България. За тези златни момичета вече и в шахмата. Имаме ги в художествената гимнастика, сега ги имаме в шахмата. Абсолютно заслужено и гордо за всички нас. Защо обаче България се оказва в такава ситуация, в която финансирането от държавата не достига? Да не кажа, че го няма. Вие ще кажете дали е така. И до там, че България всъщност не е пълноправен член на Световната европейската федерация. Не искам да вгорчавам разговора ни, но пък искам да отбележим проблемите, за да могат тези проблеми да бъдат решени в контекста на невероятния успех на момичетата. Кой от двата въпроса ми задавате първо? Дайте за финансирането и после ще влезем на членството в Европейската и Световната федерация. Финансирането не е съвсем така, както се казва, защото този успех наистина огромен, невероятен е, много е добро това постижение, може би няма спор да се повтори, това е много трудно. Но правилно е да се каже, че участието на това състезание не беше финансирано от държавни органи, тъй като федерацията, която успя да издейства участието Европейския шахматен съюз, не е лицензирана. Тя е създадена съвсем наскоро, преди 2 месеца. А пък тези момичета, за да имат уменията, знанията да спечелят това първенство, с годините на тяхното израстване, всички са финансирани по различни начини от федерациите и от държавата. Момента, в който са станали шахматистки и сега. С участията си в най-различни детски първенства, европейски, световни шампионати, държавни шампионати, финансирани към клубовете, към които са се състезавали през годините. Вярно е, че родителите също понасят голяма част от финансовото бреме, но не може шахматист да се създаде за 35 дни. Така че нека да бъдем по-точни, това участие в този шампионат не е финансирано от държавата, тъй като тази федерация, която издейства участието, което е голям успех, не е лицензирана федерация. Имаме ли проблем с федерациите по шахмат? Вчера премиера Николай Денков отговори на журналистически въпрос по отношение на финансирането за този спорт. Той каза така, пари за българския шахмат ще има, когато се оправи шахматната програма с федерациите. Къде е проблема с федерациите? Проблема е, че има много федерации и който не е в управляващата федерация, прави нова федерация и затова се наровиха много федерации. Аз слушах това изказване на господин Денков и така леко се развеселих. Защо? Защото проблема на българския шахмат е посрещнал и изпратил доста премиера. Така че не знам кое ще се случи първо, дали чак пата да се оправи, но да се види премиера. Фигурам се, разбира се. Добре, и още нещо да ви попитам. От тук нататък има ли начин, по който тези момичета, печелики успехи, да не се прибират в България и да казват, че тези успехи са неблагодарение на финансирането на държавата? Как може да се подреди така пъзела, така да се подредят федерациите, за да има нормални условия, по които така нашите момичета да се състезават? Според мен е много лесно това нещо. Още повече на фона на успехите през изтичащата година. Просто трябва да се стигне едната федерация, която е представена от господин Милен Василев и Антонията Стефанова като почетен председател, и другата федерация, която е лицензирана, да намерим да седнем на една, как да кажем, работна среща с работна група,
всеки да възмогне егото си, да си направим рамката. Ето, едните са успели, пробили са в международния план, имат позициите там, другите пък имат лиценза. То е толкова смешно, че 20 човека, които се занимават... Защо до сега не се е случило? Има ли воля това нещо поне да се случи в бъдеще? След като до сега не сте успели да седнете на една маса. Желание има, но има болни амбиции и някои хора все още не могат да приглътнат егото си. А пък живота не е толкова дълъг. Кои са тези хора? Бихте ли ги споменали или не? Да, по име. Има ги при в едната федерация и в другата. В различни моменти различни хора не могат да направят крачка назад. Но аз мисля, че моментът е подходящ да се седне и да се говори, да се изяснят ситуациите. Още повече, че господин Василев, който е президент на новата федерация, той също е мой ученик от Бургас. Ето да участието на Нургил Царимова, например, което според мен направи разликата между този отбор, който сега е европейски шампион, и онзи, който преди месец и половина отпадна на квалификацията и световното в Полша, стана възможно нейното участие благодарение на един разговор. Тоест, възможни са разговори. Въпрос на воля. Според мен е да. Това е като в политиката. Ма разбира се, какво един сме хора. Добре, последен въпрос, моля ви за кратък отговор. Кога България ще стане отново пълноправен член на Световната европейската федерация? И защо всъщност не сме? Надявам се съвсем скоро. Защо не сме в момента? Пак защото заради лицензии, заради какво? Заради това, че някои хора не харесват някой да бъде представен там, запоставят работещата федерация в международните среди. Има наслоение от преди 7-8 години, знаете, тогава скандалите с управлението на Силвио Данаилов, който нищо не е доказал на практика, защото няма дела, няма осъдени хора. Аз също съм бил в управителния съвет тогава. И мен ме наричаха крадец, може би някой още ме нарича. Аз вярвам, че крада от собственото ти време. До шака. Благодаря ви, господин Жеков, за този разговор. Направо си е като на масата на политическите преговори положението в шаха на България. От това, което Бетер, не казвам. Добро. Добре, благодаря ви много, господин Жеков. Живко Жеков, треньор на Нургил Салимова. Надявам се, уважаеми зрители, да сме наредили в вашето съзнание картината по отношение на шаха. Наистина невероятен исторически успех. Напук и въпреки обстановката в федерациите и тези разправи, за които заговори господин Жеков. Сега сменяме рязко темата, не успя...